Окей, слизаме да се търкаваме. О, пусни и мен. Може ли? Да, бе, като... Тук може ще я проверя. Аз е тука, аз съм е тука. Вижда ли има камъни по пътя? Или тръни, или ако. Не. Тук трябва да стеш. Окей. Може пък и по-рано. Ама 2 пъти. Ама 3 пъти. 5 пъти го правиш от тема и гледам. Чакай камерата. Готова ли ти е камерата? Да, бе. Ехо, аз съм търкуня. Айде, давай. Пай се, Иванчо. Всички трябва да се махнете. Алекс, махай се, аз знам къде аз спра. Махай се. Давай. По-бързо ми бъдат краката. Слушай. Махай се. Махайте се там, бе. Аре. Yes. Аре, аз съм тук. Мама ти в дебо. Ай, тук спи. Тръкавай се. Охо. Оле, това беше върховно. Но усетих май, че има едно до мен. Къде го има? Тук нещо усетих. Ама той свъркълва тук и излезе. Окей. Ти си Аре, давай. плюкнал едно. Аре, давай. Не, бе. Ето. Това. О, да. Окей. Къде аз правя? Както искаш. Само не тук. Кажи им къде аз правя. Аре, давай, давай. Ти се търкалиш. Аре, давай. 1, 2, карамари. Стоп, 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 стоп. Дай ми едната чепанка. Това го правих и аз. Дай! Чакай, мръдни. Иванчо, мръдни. Мамо! Чакай, мръдни, Иванчо. Това е Иванчо. Ей! Къде бутам, къде ще му задните? Мамо! Добре, че тук замахва шалбия на кремик. Айде, бе! Маме! Да. Пай се, Иванчо, пай се. Ака. Това не